и да барам служителите, за да ми става. Слушай, не дай сега. Стига, дай за тази тема, аз съм коректен, нали? Не съм като тебе. Коректен. Да, не съм като тебе. Не съм. Дай да се върнем сега към дребните детайли. Признай си, че нямаш против жена ти да носи неща, които са платени по друг начин от друг човек, но въобще не се чувстваш унизен и така нататък, където се вика да не ти обяснявам какво целуваш. Като я целуваш, ти си знаеш по-добре, затова не искам да говориме. Дай да го изясним това нещо, дето много искаш да ме видиш, предлагаш пари да си уредим срещи. Предлагам пари ли? Да ми уредат среща в студентски град ли беше? Къде беше? Ами да, и това го има записано. Да се видиш с мен и да разрешиш проблема, нали? Айде да разреши го. Един път да винаги да изясним казуса. Ама имаш ли толкова пари само да знам предварително? И аз си пусни пак записа на тая, дето ми звънна. Да. И аз си пусни пак записа и го прослушай хубаво. Да, аз го слушам. Аз го слушам. Питам те, имаш ли толкова пари кеш, за да разрешиш проблема? Трябва да си купиш, детко. Какво да си купа? Сухов апарат. Сухов апарат, че глух си вече, търтофелник. Ох, миличкия, ти като станеш на моите години, се моли да изглеждаш като мене. Кажи сега, имаш ли възможност да оправиш сметката, като идваме, или си губа времето, да знам? Каква сметка да оправим, бе, маня? Каква сметки нямам да оправим? Аз, който си имам да плащам с купачил, където трябва. Сметки нямам да уреждам, да. Нали разправяш, че имаш семейство и нямаш против престъпленията на семейството ти, така ли да разбирам? Ни семейството ми не извършва престъпления, само ти кажа. Доста престъпления е извършило. Не. Не, вече не помниш. Да, сега внимаваш какво говориш. Нещо, Моля? Нещо по смъртиш, май пак се надрусал. Поли ме научи, бате. Ти пак се надрусал. Брати почна да ми носи от скъпото и почна да ми харесва и тя ми показа как става и така. Дърт наркоман, вземи си намери нещо специален. Вземи да работиш нещо, не се занимавай. Ама няма, аз съм пенсионер вече, ти не знаеш ли? Не ме интересува живота, честно казвам. Но ако ме уредиш нещо, нали, допълнително, няма проблеми. Между другото, в чистотата тук търсят хора, мога да събираш буклука. В чистотата, аз в Созопол съм се уредил по принцип. Да, там имам връзки с една дърта чанта. Ти явно си голям разкар. Не мога да се сравнявам с тебе. Аз с прокурори и други такива там министри не заплащам. Кажи какъв ти е проблемът. Не, че нямам какво да правя. Дай да го изясним това, че ще ме биеш и така нататък. Аз съм казал, че ще биеш. Да. Дай да го изясним това, че ме търсиш под дърво и камък и така нататък. Ако искаш, мога да вземеш и господин Деянов, дето върти далавери с жена ти, ама ти не знаеш. Не познавам такъв. Не познаваш Деянов. Хубаво, да, то дето се прави на Златан съдружник и всичките другите.